Вода в маслото. Какво ще се случи, ако по някаква причина вода проникне в маслото? Днес с този тест ще видим какво се случва с маслото. Така че, приятели, останете до края и не забравяйте да се абонирате за нашите канали Facebook, TikTok и YouTube. Често се случва хора да ме питат: вие хубаво рекламирате това масло, ама то дали наистина върши работа? Затова подлагаме авеното на какви ли не мъчения, за да видим реално за какво става въпрос и дали маслото наистина си струва. Пускаме контролен тест на маслото, който цели да покаже, че в маслото няма добавени добавки. Маслото винаги издържа по 5 кг, което е един доста добър резултат за масло без добавка. Премествам триещата се ролка леко в страни и я завъртам, за да мога да трия върху нова траектория на триещите се ролки. Добавям 10 мл вода, което е 50% от количеството масло. И, разбира се, пускам машината, за да видим какво ще се случи. За масла, филтри, добавки, автокозметика, технически спрейове, реновация БГ или на посочения телефон. Ето какво се случи с маслото, когато добавихме вода. Маслото издържа цели 3 кг. Искам да напомня, че имам масла, които без вода издържат по 3 кг. Така че, приятели, направете си сметка за качеството на Авено. Всеки, който иска си закупи Авено с 12% отстъпка, реновация БГ или на посочения телефон.